Така хора, днес ще обобщим какво може да очаквате от моя канал. И Сашо е тук при мен. Кажи здрасти, Сашо. И от моя канал можете да очаквате почти всеки ден клипове. Мои други начини, които и те също може да почнат да снимат. Така че... Ей, че пък и готина, снимал с него. Ти чакаш ли ти да ти купя Alienware ли? Окей. Ще ви кажа да последвате моята страница в YouTube, Станимир Сотов, да последвате и Дани Топов, също и Иво, както се пише, и на мен, да, той е Данката. И също се абонирайте за Дани.